И сега при мен в студиото и пред вас е Васил Василев. Добър ден. Добре дошли, господин Василев. Добър ден. Много ми е драго. Познаваме се от много години, защото все пак нека не забравяме, че вие бяхте едно или две десетилетия журналист, Бейрут, Париж кореспондент. Така че много неща ви минаха през главата. Срещнахте се с много лидери. Но и днес имаме лидери, но като че ли тази дума не им подхожда много. Говоря за България. България няма лидери с едно-две изключения, може би. Да. Но тежкото е, че и в света почти няма лидери. Да. И лидерите са относително много по-малко, отколкото бяха по времето, когато ние с вас почвахме работа в БНТ. В БНТ и в пресата, в медиите. Защото тогава имаше фигури като Митеран, като Кол, Тачър, Кисинджър. Хора, които движеха света и въодушевяваха хората с това, което да. Можеха да постигнат и да направят. А сега са бледи копия на това, което е. Погледнете Европа на какво прилича. Може ли да я сравним с Европа от 80-те, 90-те, 60-те, 70-те на години? На Дегол, на всички. На Дегол, на Митеран, на Ширак дори. Дори до Саркози в някаква степен. Но това е съвсем различна Европа от тази, която беше някога. Така е, но виждате, че ние се намираме в много неприятна ситуация в този момент. Виждате какво изживява държавата, но преди да поговорим за актуалните политически проблеми, аз искам да ви благодаря и то точно в тези дни, когато отбелязваме годишната от Априлското въстание, че вие основахте и клуб Млади възрожденци. Така имате и така и намерението да развиете Общобългарския комитет Васил Левски. Кое ви провокира? Защото все пак вие сте човек, който се занимава и с бизнес. Знаем, че бизнесмените не се ориентират много към такива неща. Вие засегнахте най-близката до сърцето ми тема. Това е Младите възрожденци. Да. Едно движение, което вече стана на тази година, става на 10 години и което е най-масовото, най-широко разпространеното патриотично, детско и ученическо движение да. В България, през което са минали вече за 10 години десетки хиляди деца. В момента има в клубовете Млади възрожденци в цялата страна, те са около 200 клуба, има към 4500 деца. Да. И всички те са обединени от родолюбивото си чувство, от принадлежността си към българския народ, към българската нация, пазят българските традиции, развиват ги. Така че това е нещо, което за мен е заслужава човек да си отдаде сърцето и да се опита да помогне на тези деца да развият родолюбието си. Ами аз тези фотоси, които показват колегите, тези дечица с българското знаме, това остава в съзнанието им. Остава нещо повече. Ние избираме клуб на месеца. Имате в цялата страна, доколкото знам. Цялата страна. В почти всички общини имаме такива клубове. Някои от децата идват, дават почетен карул пред паметника на Левски с истински пушки Манлихер, с които прадедите им са воювали в Балканската, Първата световна война, Междусъюзническата война. Облечени са с дрехи като Левски. Има една от снимките на Левски. С униформа, която е с сабята. Всичко това възпитава много в голяма степен родолюбието, уважението към традициите и към това, което представлява българския народ, защото днес му дават една превратна представа за него. Опитват да ни внушат, че българският народ бил мързелив, че бил калпав, че бил от предатели и така нататък. Не, това е което медиите и политиците карат хората да вярват, че сме, не сме такива. И една от целите ми е да го докажа чрез децата. Нека да върна малко назад така спомените и да ви благодаря за това, че вие откупихте, вие сте единственият бизнесмен, който откупува артефакт, грифоните, от които бяха откраднати от паметника на Левски в София. Да, това стана случайно, но то беше плод на една емоционална реакция от моя страна
как може да стигнем до такова дъно някой да посегне на паметника на Левски. И ние сме в същата ситуация и днес. Защото и тогава аз намерих някакво решение, някакъв изход. Казах си, не може това нещо да остане така. Намерих някакво решение, успях, стигнах до похитителите, откупих грифоните. Не е било лесно, но няма да ви питам да го разказвате, но важното е, че те вече са си на мястото. Те са си на мястото и наскоро ми припомниха един друг факт в село Къкрина, където е Къкринското ханче, където е заловен апостола. Имаше едно училище, което вече не функционира и то е продадено на някакъв. Да. Училището се е казвало, разбира се, Васил Левски. И на него имаше запустяло, обрасло и така нататък. Почнаше да се руши. Имаше един прекрасен барелев на Левски. Мраморен барелев, така голям в училището. Също заплашваше да се разруши. Отидох, спазарих се с този, който го е купил. Продаде ми го. И сега той стои на Къкринското ханче. Залепен на Къкринското ханче. Казвам това, за да стимулирам всички мои колеги, всеки, който има възможности, да се опита да впрегне част от тези възможности в патриотични дела. Ама онова, което ние сме свикнали да мислим за бизнесмените, че въртят пари, че се занимават с доста неприятни неща. Сте бизнесмен, който е съзидател, който създава нещо. В България имаше един момент, в който мутрите бяха обозначавани като бизнесмени. Бизнесмена на български е предприемач и той е човек, който предприема различни действия, с които създава блага. И той взима част от тях, но той дава също. И той организира част от обществото. Може да са двама души, 20 хиляди души, да произвеждат нещо и да допринасят за развитието на това общество. Мутрите не са бизнесмени. Това са разбойници, които са ограбили някакви пари, които влагат. Но бизнесмен или пак, обичам повече думата, предприемач е нещо съвсем различно. И ако погледнем в нашата история, ще видим колко предприемачите са давали и какви огромни средства са давали, за да може България да си стъпи на краката. Още в периода преди освобождението, Евлогий Христо Георгиеви, Коджака Фалията в Бургас. Има много предприемачи. Скоро беше и годишнината на Априловската гимназия в Габрово и в цялата страна. Да. Насякъде тези хора са давали, за да може българската общност, българската нация, българската духовност да се развие и да се укрепва. Тези дни прочетох едно интервю с създателя на канала Телеграм. Дуров. Да, който каза, че той живее скромно, няма самолети, има си скромна квартира, защото той иска човека да се развива. И казва нещо много интересно. Ако човек живее много луксозно, той не може да твори. Сигурно. Да. Да. Сигурно, защото досега с хората, от които си тръгнал, с които си израсъл, е необходимо да го поддържаш през целия си живот. Окажеш ли се в златна клетка, загубиш ли връзката с тези хора, ти преставаш да имаш капацитета да твориш, да създаваш. Каквото и да е, дали е пари, бизнес, култура, песни, творчество, да пишеш и така нататък, излизаш от тая сфера и ставаш без душа. Добре, каква ни е орисията на нас, българите, че толкова години, десетилетия ни управляват в голямата си част неспособни политици? Аз мисля, че това е наложена отвънка схема, при която да доведе до там, че държавата ни да бъде наистина задушена. Налагат се хора. Ние виждаме, че съвсем ясно, че при определенето на лидерите на отделни партии или назначаването на отделни министри, решаваща дума има посолството. И особено напоследък. Така че то ни налага тези мижитурки, които днеска управляват и които са докарали страната до това положение. Ами ние се намираме пък в момента в един много странен свят. Непрекъснато живеем в изтичащи мандати.
на парламенти, на всичко. На тях голяма работа, че им изтича мандата. Изтичат да. Жизнените сили на нацията. Това е трагедията. Тия нищо не струват. Голяма работа, какво ще стане с тях? Бил днеска министър, утре буклук. Той днеска е буклук. Да. Но тези хора причиняват непоправими щети на държавата и изтичат възможностите на нацията да се развива. Вие какво мислите за това непреодолимо желание, което вече се реализира на служебния министър-председател да бъде и министър на външните работи? Той се лута като муха без глава. Чуди се какво да направи. Да. Той не може да бъде. Той е наскоро имаше такива хубави сравнения, че той може ли сега да го направиш председател на футболния съюз, министър-председател или министър-председател да стане председател на футболния съюз. Това са несъвместими неща. Няма такъв гений, който да може да обхване всичко. Нито пък този човек, който е бил председател на Народното събрание, партиен кадър. Сметна палата, отишъл по Пивко Папкин. И сега изведнъж да съвмести най-важните длъжности в държавата, министър-председател и външен министър. И то в период, в който на две крачки от нас гори война, да. И от двете страни, защото Близкия изток също е на две крачки от нас. Аз си мисля и нещо друго. Ето, например, госпожа Меглена Плукчева си хвърли оставката. Тя му беше съветник. И казва, че два поста не могат да бъдат съвместявани от един човек, който е министър-председател на страната. Имало е такива случаи? Вижте, това е... Мен ми се струва, че в голяма степен тези вътрешни крамоли и уж противоречия, уж различия са буря в чаша вода. Ако погледнем какво става около нас, да. По света, света ври и кипи, света върви напред. Така е, да. Докато ние се занимаваме с дали Главчев ще бъде министър-председател, Плукчиева ще си хвърли оставката, този аз не му, нали, не им знам вече имената, стават министри, изчезват, махат ги, еднодневки, около които обаче, около съдбата, на които се върти едва ли не цялата държава и не й остава време за творческо мислене и развитие. Ние сме завъртяли в един водовъртеж от глупости, от простоти, от нещастни решения, като това за Конституцията. Да. Измислили са го едни глупаци. Но ние виждаме какъв е резултата. Той е пагубен за държавата. Така че съдбата на тези индивиди ми е абсолютно безразлична, какво стане с... Ето, например, аз сега си мисля, докато ви слушам, че нашите деди са създавали държава от нищото. И 1300 години, че и повече вече, тази държава съществува. Ще позволим ли обаче да се разруши? Мен себе се струва или ми се иска, ако изхождам от историята ни, да. Че винаги в един момент здравия разум на българина е надделявал и успявал да вземе нещата в ръцете си. Така че следва да се надяваме, че и сега, когато действително моментът е критичен, защото ние сме изправени пред пропаста. Ние след две войни сме били на дъното. Но сме се изправили. Защо? Там има едно обяснение. Това е българското село, българското селско стопанство. И сега, ако забелязвате цялата така паплач, кълта, измета е съсредоточена в София. Да. Провинцията е много по-чиста от национален дух, от национални качества, от почтенност, от доблест, от чест и така нататък. Ги има много повече в провинцията, отколкото в София, където мърсотията я залива. Не случайно, и въстанията са започвали от подбалканските градове и по-малките населени места. Да, точно така е, защото хората там са по-здраво свързани с земята. Те не летят във въздуха или сред кюлчетата и пачките, като тия в София. Те живеят на един метър от земята, но не на 20 етажа над нея. Но черпят сили от земята. Да. И благодарение на това България се изправила и след първата, и след втората катастрофа. Да се надяваме и да се борим за това, защото само с надежда не става. Да помагаме България отново да се стъпи на краката. Вие сте и бизнесмен, бяхте и от основателите на Съюза на работодателите. Аз съм го основал. Да. Да. В България. Все пак, вие възстановихте, доколкото знам, фирмата на вашия дядо,
Да, не, така. Точно така. Да. И продължавате да, си, да развивате бизнеса и с него да се занимавате и с ползородо, както се казва. Защо обаче управляващите толкова обичат тези неща да не излизат на показ? Защото манията за величие ги е обзела до, в някаква степен, на всяка цена да изпъкнат, да се покажат, да са обкръжени от пиари, да бъдат питани за, за това днеска слънцето колко часа изгря, хубаво ли изгря, да кажат, да им кажат слънцето, сянката ви е на слънце, господин министър, да им се подмазват и така нататък. И от това увлечение около техните жалки персони започва да се губи смисъла на всичко това, което има значение извън тях. Днес, например, всеки говори за хората, за народа, права, какво ще се направи, промени в закони. Влизат в парламента и нищо не се случва. Вижте, интелектуалното равнище на тези, които са в парламента, е катастрофално ниско. Погледнете, има хора, които за 4 години не са си отворили устата, които... нито веднъж, бидейки депутати. Ама искам да ви кажа, че те не са малко. Не са малко. Да. И, още по-лошо е, че преобладаващото мнозинство говорят глупости. Ако се вслушате в начина, по който приказват, не четат, защото четеното им е от други... Сега напоследък новия служебен премиер си чете речите. Еми да, пишат му, ги чете. Да. Да. Това никак не е приятно, трябва да ви кажа. Извинете. Не, няма проблем. Случва се сега в края на краища. Предаването е на живо, така че всичко може да се случи и телефона да звънне. Стига да е за добри вести. Но аз искам да ви помоля кога хората, които мислят само за джоба си, ще отидат на политическото бунище, според вас. Е ли възможно това да се случи? Разбира се, това е надеждата ни, защото този, който гледа в политиката като средство за бързо и нелегално, полулегално забогатяване, той е осъден да замине на бунището на историята. Да. Аз следя коментарите към вашите предавания. Да, слушам. И хората имат изключително вярно чувство, което никой не може да излъже за това кой е крадец, кой е почтен, на кого вярват, на кого не вярват. Има много персони от днешните фигури, които ако като ги покажат и сред тях коментарите на зрителите са 95 на 100, 98 на 100 критични, отхвърлят ги. Или вземете други фигури, които са извън полезрението на общественото мнение. Сетих се сега за Нешка Робева, за Лили Иванова. За тях няма една лоша дума, хората ги обичат. Те отдавна са извън полезрението на хората. Нали? Но хората знаят кой има стойност. По Френското национално радио, вие сте били във Франция, знаете колко десетилетия след смъртта на Едит Пиаф се излъчват почти всеки ден нейни песни. Да, защото това е величието на една нация, да цени своите лидери, своите вождове, своите звезди, своите първенци, а не да цени нищожествата, които в един момент, във всяка една държава е имало нищожества, които са заставали отгоре. При нас напоследък са непрекъснато. Вие пътувате из държавата и виждате какво остана от всичко това, което бе съградено. За съжаление, всичко се разруши. Всичко се разруши. Сега минавам, гледам покрай паметника на Съветската армия тези кретени. Те го махат плочите вече, да. Махат го. За какво е всичко това? За това може да говорим, разбира се, много дълго време, но рушението е страстта им, защото това са хора неспособни да създадат нещо. И те създават рушейки. Защо е приватизацията? Защото глупаците след 89-та година не бяха в състояние да управляват икономиката. Да. И затова казаха, дайте да я продаваме някой друг да се оправя, ние не сме в състояние. Така е, но защо толкова тогава обичат концесията? Защото гълтат... как може концесията за злато,
която е направена с процент, написана, създадена, да, с процент и половина концесионна такса, докато в африканските държави е 50 на 100 концесионната такса, тази такса, която е в България е била процент и половина, да е намалявана два пъти на 0,75%. Това показва какво значат концесиите. Да вземем концесията на летището. Отвратително. Това е... Но той беше... не беше само летището, бяха сгради по света. Всичко, което е дадено на концесия, означава неспособност на управляващите да управляват държавното имущество, и един път, като го дадат, те се отърсват от този ангажимент, и второ, обикновенно прибират подкуп. Добре, може ли да посочим някое така голямо постижение, примерно в областта на здравеопазване, социални дейности, търговия, машиностроение, химия и така нататък, през последните години? Да, ще ви кажа с една дума. Не! Защото на нищо няма на повърхността. Даже имам някакво чувство, че хората, които са в състояние да измъкнат, да решат някакъв проблем, да изведат България напред в някаква насока и така нататък, им се подрязват крилата и те не могат да видят мечтите си осъществени. Защо? Но те мислят за управляващите, за техните мечти. Не забравяйте, че не мислят за нашите. Да, да, да. Това сме сигурни. Да. Но имало е периоди в държавата, в която управляващите са мислили за хората, за икономиката и така нататък. Дори един супер егоист, като Фердинанд, да, той гледа преди всичко себе си. Как да се обгради, да вземе повече пари, как да стане цар на повече. Но той мисли и за държавата, и той създава и държавата едновременно. Да. Разбира се, след него има хора, които са създали много повече, отколкото са взели. А сега тези само грабят и взимат от държавата и нищо не създават. Вие виждате, че ние не отдаваме дължимото и на тези, които са създавали нещо през различните периоди от живота на държавата. Не само не... Те са потънали в забвение. Да. Защото още един път паралела между тях и между днешните мизерници е крайно неблагоприятен за тези, които са на власт. И естествено те гледат да колкото се може повече да минимизират значението на това, което е създадено, на тези, които са създали, за да останат само те под светлината на прожекторите. Вие виждате, сега ни предстоят избори, само след няколко дни започва кампанията. Как се прехвърлят от една политическа структура в друга, само и само да участват в разпределението, може би на този път баницата ще бъде по-голяма? Не съм сигурен, че е по-голяма. Струваме се, че също, даже... Да. Да, може би даже и вече е доста опоскана тази баница. Но това е характерно за хора, които нямат устой. Аз не говоря за идеологически устой. Да, разбира се, да. Но говоря за патриотични устой, за морални устой. Никой тях не може да обясни какви са моралните аргументи, които са наложили той да премине от едно място на друго. Това не е осъдително. И Чърчил е прескачал от една партия в друга. Нали? Така е, да. Това не е осъдително. Сляпото следване на една политическа линия също е глупаво. Но обяснението защо минаваш от този бряг на другия е необходимо да бъде дадено за обществеността. Както казва в един свой материал Кевор Кеворкян, злато по злато ходим, жадни гладни ходим. Да, да. Гладни. Да, и гладни ходим, да. Кевор е гениален от това. Да, то е явление в журналистиката. Аз искам да ви поканя да ни гостувате в най-скоро време, да продължим този разговор вече по конкретни теми. Днес беше малко общо, защото това нищо, че се виждаме всеки понеделник в телевизията, вие първото гостуване в нашето предаване. С удоволствие. За което благодаря, че отделихте част от времето си. Благодаря ви. За поканата. Благодаря ви.